Marta! Ajde.
Стефанче! Айде, давайте! Браво! Тук си отваря, давай му жен за такачко. Чакай да отворя бимбулки. На практично стъпвай. Вие сега от тук къде отивате? Карайте след нас, ще обикаляме малко. Кума ще иска да спре някъде да... Свине нещо. Да, точно. След нас! Вие ще помогна? Чакай, букета ще го пържа. Айде. Готова ли си? Можеш да зададеш седалката малко назад, ако искаш. Ще пречиш само на мъжа ти, така че? Не. Дръж малко. Теодор ще влезе по средата, аз ще дойда от другата страна. Ще има удобно. Да бе, по средата, няма проблем. Чуеш глухата майка, че един час майка оставиш. Карайте след нас! Няма старто да се преснява. Аз съм паркирал на план, аз съм катарали ще караме. Сколко? 120 и хубава стига да има. Църквата е най-важно.
Уважаеми младоженци, уважаеми кумове, драги родители и гости, добре дошли в обредната зала на град Разград, отредена за радост и щастие. Уважаеми младоженци, днес вашите сърца топтят изпълнени с любов. Любовта. Тя дарява мъжа и жената с неуловимото таинство на плътта и духа. Тя определя смисъла на човешкия живот. Любовта, тази щедра вълшебница, която свързва сърцата и съдбите ви, и днес вие увенчавате вашата любов с желанието си да създадете семейство. Госпожа Янева Ранчев и Силвена Бориславова Борисова с редовни документи за сключване на граждански брак. Кумуват Петър Иванов и Теодора Делчева. Уважаеми младоженци, съгласно изискванията на Семейния кодекс, за да бъде законен вашият граждански брак, е необходимо пред мен, като длъжностно лице по гражданско състояние на община Разград, пред вашите кумове, родители и гости, да заявите устно и да потвърдите писмено желанието си за създаване на семейство. Уважаеми Станислав Драгомиров Станчев, съгласен ли сте да станете законен съпруг на Силвена Бориславова Борисова? Да. Уважаема Силвена Бориславова Борисова, съгласна ли сте да станете законна съпруга на Станислав Драгомиров Станчев? Да. А вие, кумове, убедени ли сте, че тези млади хора сами и по собствена воля са взели решение да сключат граждански брак? Да. При приемане на документите за сключване на граждански брак, съпругата е пожелала да замени фамилното си име с фамилното име на съпруга си и да се нарича Силвена Бориславова Станчева. Потвърждавате ли заявеното си желание? Да. Моля младоженците да потвърдят акта за граждански брак с подписите си. Моля кумовете да потвърдят акта за граждански брак с подписите си. Обявявам гражданския брак между Станислав Драгомиров Станчев и Силвена Бориславова Станчева за законен и го потвърждавам с подписа си и гербовия печат на община Разград. По стара традиция съпругата е тази, която е призвана да поддържа огъня в семейното огнище. Затова на нея връчвам документа от току-що сключения граждански брак с пожелание да се умее да запази топлината и уюта в новия си дом до дълбоки старини. Заповядайте.
обич и доверие и свърза живота си с вас. Честито! Уважаеми младоженци, помнете този ден, този тържествен час, в който създавате семейство. Още едно огнище на обич и доверие, на другарство и надежда. И от този миг тръгвате по собствена воля и взаимна любов, като съпруг и съпруга. Млади съпрузи, брачните пръстени, които ще си размените днес един на друг, от стари времена, са символ на съпружеска вярност и любов, на мъжа към жената и на жената към мъжа. Нека тези пръстени завинаги свържат брачният ви живот. И както е безкраен валът им, така да е безкрайна и вашата обич един към друг. Създайте здрав и щастлив дом. Вградете в неговите основи най-свидното, което имате. Влюбените си сърца. И не забравяйте, щастието е крехко. За него са нужни много обич, нежност и доверие. В семейния живот бъдете си необходими така, както е необходим хлябът за всички нас. И както е сладък днес първият ви залък, така да е сладък и целият ви живот. Дълъг и странен ще бъде пътя, който ви предстои. Той ще ви поднесе не само сладости, но и горчилки. Не само веселие, но и тъга. Вървете заедно, здраво хванати ръка за ръка. Преодолявайте трудности и незгоди, споделяйте болки и грижи, помагайте си и вие ще постигнете всичко онова, за което мечтаете. Нека вашата любов ви дари с много дечица, които да огласят дома ви. Те ще бъдат вашата радост, надежда и гордост. Обичайте и уважавайте родителите си за топлината и грижите, за това, че ви отгледаха и възпитаха и днес ви благославят за щастлив семеен живот. Отдайте им дължимата синовна почет и уважение. А вие, уважаеми родители, приемете с обич и разбиране младото семейство. Предайте му мъдростта и богатият си житейски опит, натрупан през годините. Драги кумове, както в днешния ден, така и по-нататък, бъдете близо до младото семейство. С мъдрост ви помагайте да е верен пътят им, да не угасва никога огънят в тяхното огнище. Честито семейство Станчеви! От сърцето! Отпийте глътко с кряското вино, като него да разкри огъня на вашата любов, като чашите да са пълни дните ви със щастие. На здраве! На здраве! На здраве! На булката и загорча виното!
въобрази любовта, която днес изпълва сърцата ви. Нека бъде с вас и ви води през целият ви съвместен живот. Запазете верността и уважението си един към друг. Принесете щастието си през годините. След 25 години на сребърната и след 50 години на златната ви сватба, спомнете си днешните мигове и макар обветрени от времето, бъдете все така щастливи и влюбени един в друг. На добър път в семейния живот, мили млади хора. Бъдете много щастливи. А сега всички можем да поздравим младото семейство Санчев. Откъде ще
Отивам 8 без 20 отивам. Да, 4,5 си отивам. 4,20. Цялото изделие. Ама не, булката не трябва ли? Не трябва ли булката? Какво си булката идва? Булката.
ръка надясно. Така. Мъжете, жените отправо. Стрина тях, пострани тях. Добре. Отварям отзад, защото блести като сега. Все до тук връщане няма. Сега тя свърши. Сега почва. Си доволен да ме каза, кога съм. Си го спанах на дъка. Спане всяка правда. Принася ми ти кадила. Изпъща ми да бъде. Свещите в десните ръце, сега ще пуснем процес на печатката, като сказахте, трябва да се прави. Благословен Бог нас и да ни присно веки веков. Амин. Смирне Господа се помоли, Господи помилуй. За мир от небето и за спасението на нашите души, на Господа се помоли, Господи помилуй. За мир по целия свят, за благосъстояние сте Божи църкви, обединете и всички на Господа се помоли, Господи помилуй. За този свят крал между тези, които влиза в него с вяра, благоденствие сра Божи. На Господа се помоли, Господи помилуй. За високо преосвещение наши митроетно, за честното пресвитерство, за дяковство от Христа цели причен род. На Господа се помоли, Господи помилуй. За нашия български народ и за войската му, на Господа се помоли, Господи помилуй. За Божият раб Станислав и Бойта Рабина Силвена, които сега се обручават един друг и за спасението им, на Господа се помоли, Господи помилуй. За да им се дадат чеда за продължение на рода и всичко, което проси за спасението си, на Господа се помоли, Господи помилуй. За да им се изпрати съвършена и мирна любов и помощ, на Господа се помоли, Господи помилуй. За да се запазят в единомислие и твърда вяра, на Господа се помоли, Господи помилуй. За да получа благословение за непорочен живот и съжителство, на Господа се помоли, Господи помилуй. За да им дари Господ Бог наш честен брак и нескверно легло, на Господа се помоли, Господи помилуй. За да бъдем избавени от всеки скръг, гняв и дейност, на Господа се помоли, Господи помилуй. Защити ни, спаси, помилуй, ни запаси Боже, с Твоята благодат, Господи помилуй. Като поминем заедно всички свети и пресвятата, пречитри благословен, славна наша Владица Богородица Пресвятая Мария, нека си ми себе си, други цели си нам живот. На Христа Бога да ударим на Тебе, Господи, защото на Тебе подава всяка слава, че се поклони Отца и Син и Свети до сега в веки веков. Амин. Боже вечни, Ти, който си събрал в едно разделение, Ти си наредил да бъде неразделив на връзката на любовта, който си благословил и всеки века си ги направил наследници на Твоето обещание. Сам Ти благослови тези Твои раби, Станислав и Силвена, опътва ги всяко добро дело. Защото си милостив и човеколюбив Бог, с два Тебе слава отправи на Отца, Син и Свети до сега в веки веков. Амин. Мир на всички духови Твои мол. Преклоните главици пред Господа, пред Тебе, Господи, Господи Боже наш, който измежду народите се предобречил чистата девица църквата. Благослови това обручение и съедини и запази те свои раби в мир и единомислие.
Защото ти подава сега слава, че се поклони на Отца, Син и Свети до сега, в веки веков. Амин. В името на Отца, Син и Светия Дух. Амин. Обручава се Божитрав Станислав, за Божите рабини Силвейна, в името на Отца и Син и Светия Дух. Амин. Обручава се Божитрав Станислав, за Божите рабини Силвейна, в името на Отца и Син и Светия Дух. Амин. Обручава се Божитрав Станислав, за Божите рабини Силвейна, в името на Отца и Син и Светия Дух. Амин. В името на Отца, Син и Светия Дух. Амин. Обручава се Божите рабини Силвейна, за Божитрав Станислав, в името на Отца и Син и Светия Дух. Амин. Обручава се Божите рабини Силвейна, за Божитрав Станислав, в името на Отца и Син и Светия Дух. Амин. Обручава се Божите рабини Силвейна, за Божитрав Станислав, в името на Отца и Син и Светия Дух. Амин. Кръстни заставащи моето място, ще вземе свеща. Предварително с кръсти на ръцете, вадиш пръстените, кръстосъчните, той кръстосък. И кръстосъч 3 пъти. Едно, 2 и поставиш по същия начин. Вади пръстените, вади пръстените. Кръстосъч отгоре. Пак ще го изтърим, чакай. Нищо не пътам. Кръстосъч само. Едно, 2. Ставя ги по същия начин, както бяха. Така действам. Хайде кръстницата също заповядай. Кръстосъч отдам така. 1, 2 и 3. Изцяло оставаш пръстените сега. Изцяло. Заповядай. Слушайте десна ръка. Слушайте десна ръка. Да Господа се помоли, Господи помилуй. Господи Боже наш, който се придружавал в Месопотамия слугата на патриарх Авраам, пратен да вземе невеста за господаря си Исак и чрез водоносене си му посочил да сгоди Ревека. Сам ти благослови обручаването на бите си Станислав и Силвейна и утвърди оговореното от тях дума. Укрепи ги в свято единство, което от тебе, защото ти изначало създал мъжки и женски пол и от тебе се обручва за мъжа жената за помощ и преемство на човешкият род. И тъй сам ти, Господи Боже наш, който си изпратил истината на своето наследие и обещанието си на своите раби, нашите отци, твои от род избраници, полни към раба си Станислав и рабините Силвейна, и утвърди обручението им в вяра, единомислие и истинна любов. И сега сам ти, Господи Боже, благослови това поставени пръстени с небесна благословия. И нека ангел Господен да върви пред тях, пред всички на живота им. Защото ти си, който благославяш и освещава всичко. Затова тебе слава отправи на Отца и Сина и Свети до сега винаги и за вечни векове. Амин. Слава тебе, Христе Боже, уповали на все тебе, слава тебе, слава Отцу и Сину и Светому Духу, ныне при слон век веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, истинският наш Бог. По молитвите своите пречите и пренепроще свята майка и всички свети, да ни спаси, помилуй, защото е благ и човеколюбец. Амин. Молитва ми, свети Отец наш, Господи си Христе Божи наш, помилуй нас. Амин. Амин. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Блажен е всеки, който се бои от Господа, който ходи по неговите пътища. Ти ще идеш от труда на ръцете си, блазет и ти ще добруваш. Жена ти в твой дом ще бъде като плодовите лоза, синовете ти като маслини клони около трапезата. Той ще бъде благословен всеки човек, който се бои от Господа. Господ ще те благослови от Сион и ти ще видиш добровите на Иерусалим пред всички дни на живота. И ще видиш синове на синовете си, мир на Израиля.